Така. О, те са изяли всичко пак. Ти кой искаш? Да, тук да го сложим. Тук отпреде. Да, защото ги така. Духни. Рамко повлигачът. Супер. Духни да се. Къде е? И тук при тебе. Видяваш ли го да го време? Сега ще ги погледнем. Ако има нужда, ще ги ротираме. Охо, търтиите са тук, Донка. Да. Дай почне тук долу. Сега, кога разбираме, че семейства са готови за ротиране, когато горе са направили пило и майката е слезнала в първия корпус. Слезнала е долу. И това е, виждали са, когато е наснесва с пило. И търтиите са готови, излюпени. Да, за да може да продължава да снася, да изпълни целия обем. Да видим тук долу докъде е. Тя може да е долу, майката. Може. Сега ще видим къде е. Тук снася. Тук има мед. Те търти да ги махнем, ли? И после ще го махнем. Тук е малко търтил пило. Тая рамка ще бъде хубава. Пак търти. Пак търти. Търтите я приличат. Какво се въртят много около мене? Не знам. Харесват те. Аз се ръкавици не съм сложил. Да. Ай, сега като приключите ще ти дам. Малко. Да? Духни малко. Майката си е горе, да си може да трябва да Може и тук долу, някъде. Тя маркирана да е това. маркирана. Добре. Тая сложихме, тя беше малка плочичка, беше накрая. Спасихме пак, няма се видим. Да. Дето ми я прати накрая. Които са готови. Тук само снасям яйца. Колкото искаш. Нали? Да. Тя трябва да е тук някъде. Тя коя долу ние няма кой да е такова. Не можеш от тук ние наснесваме. Не може целият обем да го изпълни. И там нагоре да трупа мед. Трябва да свалим долу. Не, просто да горе, защото е по-топло. И обикновено горе има по-добро условие за отглеждане на пило. Ай, ще я намерям последните кутия. Добре. Трябва толкова не трябва. Да няма никой. Да. И сега. Тук си има и мед. Да. Мед, пило. Това махнем. Да, и сега ще го махнем. С таковата. Тук е мед. Значи виж колко мед са тук. Две питки сме сложили и медът ми седи. Да.
Ядат питките медиците го пазят, нали? Още така правят. Има, мамата си трака. Не трябва да сложим такова, че няма да гледа. Ще ви дам. А? Не, има Дай. чилички по сайците. Тук слагам някаква лентичка. Гледам тази тесента си да си го хвърля. Бар, стоп. Тук ще ми някъде. Кой искаш да свалим долу? Не, майката няма свалим, ще ротираме пилото. Самите корпуса ще ги ротираме, просто само да я покажа майката. Да сме сигурни, че това е която сме слагали. Ага. Не може да я видим. Да. Тук има се е излипило. Некъде. Иванка. Да, там е. Зелена точка. Зелена точка. Тук, това е много добра. Добре изглежда. Добре. Сега иска да вземем това да Сега ще ги ротираме. сложим долу. Това отива долу. Долното отива горе. Го затваряме и е готов. А това отива долу. Да. И тя ще се качи горе пак сега. Да? Тя се знае. Ще направи. Значи слезва долу на срала, кот на срала и пак е отшла горе. Да. Горе е по-топло. Добре са условията. Сега. Пушни ги малко. Деликато. Така. Сложи тази са там. С това приключва операцията на лайцето от кошера. Тук пак ще видим дали е достатъчно напреднало, да може да го ротираме. Ако е слезнала майката долу, Да. ще направим една ротация. Значи вече. Тук са яйца. Значи тук. Значи тук е къде. Това са яйца, личинки. Да. Как е долу това? Кое е паднало долу? Кое? Това са деца ги събирали такова. Може и кърлеж да има. Може и кърлеж да има. Да. Това е от дето разпечатват меда. Килийките. И така става. Това трябва да е зелена и тя. Не, това пише 22. А, Те червена. са сменили. Дали? Да, направи се самосмена. Това виж. Няма маркировка. О, А, да, виж коя е хубава тая. от тя хубаво. Да. Нямаме да кой да я маркираме. А? Ами нямаме, да. В момента нямаме. Значи тук какво ще ротираме? Нищо. Ще го ротираме? А, верно, тя пък трябва да иде горе. Ама другата майка дали стои? Не. Може да сте тук, ама... Не. Да, веднага се лечи, че е зелена. Майката. Тук е малко да се махнат тия, да могат да го стържат. Виж си че е по-кротка, видиш? Видиш? Дяле? Аз ги познавам вече.
Котката къде започва? Котката. Няма, тук не е също. Ще върти. Ще го завъртя. Няма такова пиво, но той играе топло. Ще го дошъл оправя. Това е грънци. А? Яйца грънци. Няма. Няма такова. Ама, Тонка, виж колко пчела остана зимна и презимувала. Да, добре. Може иначе. Крилещи не се вижда нещо. Ами те сега няма да се види, защото са много пчелите. Те го изпреварват. После като почнат да намалят пчелите, тогава става лошо. Тя е загана, аз ти казах. Да. Това е какво беше роева свещева. Защото ние се отрязано криво. Да. Ама сме белязали? Белязани сме, да. Да се намереш много. Не бе, тук не сме белязвали. Белязана е? Не сме Не сме слагали много. не сме слагали много. Мисълта аз ти не ми е дал. Аз съм ти я дал. Да. Имаше... Не сме белязали тук майка на място, разбираш ли? Не сме белязвали. Че не си рязал крилото? Не е рязвам крилото. Не, ама ти си ми я... Аз съм ти я дал, да. Имаше някакви такива. Аз казвам, че беше тук някаква калпа, такова, ти викаш, ще ти пратя и аз се смених. Да, имаше някакви такива, дето да. И... Време имам бъде всеки. Да. И се оставало за постоянно. Да. Това е състоянието на времето в момента. 31 март. Това са какво? Сливи ли са? Джанки ли са? Слива. Да.